Следващата пранаяма, която казах, че не сме я правили никога, ще я изпълним във ваджрасана, в поза ваджрасана, ако имате нужда да поставите одеялце под коленете. Ние дали я учихме? Ваджрасана беше, ако помните, събрани палци, раздалечени пети. Ако имате нужда, може да поставите одеялце на колене, под коленете или да обере пространството между седалището и петите. Така, тази пранаяма се нарича мукхабастрика пранаяма и тя изчиства остарялата енергия от белите дробове, стимулира храносмилателната система и дава един енергиен тласък на цялото тяло. И между другото, изчиства вътрешния безпорядък, което е така много силно застъпено в момента с енергията на новолунието. Ние все още сме в тази енергия. Така. Как се изпълнява? Сега ще ви обясня. Значи поставяте ръце върху коленете. Сега първо ще ви го покажа, после за вие ще го направите заедно с мен и ще го изпълним още два пъти. Вдишва се през носа. Издишва се през устата. Още веднъж ще вдишаме през носа. Ще издишаме през устата. И сега вдишваме през носа и ще издишваме на тласъци през устата. Ето така, сега няма да говоря, за да ви го покажа. Издишвате напълно въздуха, когато стигне корема до бедрата. Ако искате, ще ви изчакам да го опитате. Значи ръцете са тук. Когато издишваме, поставяме ръцете ето тук отстрани, за да може гърба да е изправен. Вдишваме през носа. Пак го показвам. Издишваме през устата. Напълно издишам въздух. Вдишваме през носа и натласъци издишваме. Чакайте да го направя. Просто усещате как изпразвате белите дробове. Сега няма да говоря. Ще го направим без да говоря въобще. При вдишване, когато се изправяме, поемаме въздух през носа. Нали, ние сме в тази позиция, наведени, изпразнили сме целия въздух и вдишваме през носа при изправяне. Айде ще го направя още веднъж, за да стане ясно и на другите, които не са в момента онлайн. Това беше дишането, може да си го правите в къщи.